ХТВГ и днес ще правя видео, че Реал взеха Шампионската лига, Шампионската купа. Тук са Навас, Роналдо и Пепе, тук е треньорът с купата. Марсело, Роналдо. Той е голям симулант обаче. Хора, според вас, тук имаше ли засада? Според мен да, но пишете в коментарите, ако е имал засада. Капитанската лента на Роналдо, на Серджио Рамос, екипа на Роналдо, екипите на Реал Мадрид. И билетите финал Милано 2016. Ето го стадиона Милано. Ето го от тази страна. Атлетико срещу Реал. Футбол мания. Роналдо целува купата на Шампионска лига. И това е. Харесайте, абонирайте се за мен. Хайде, чао!